Здравейте! Както виждате, тениската, време е за третото видео от проекцията Основи на хипертрофията, в което ще си поговорим за трите основни типа стимули, говорни за хипертрофия. Преди да започнем с тях, не ми се иска да преговорим какво говорихме в предното видео, като тези от вас, които не са го гледали, ще бъде в този край. Засегнахме функцията на фибрите, типовете фибри и що е то мускулно-моторна единица. Също така си говорихме как можем да натоварим всички фибри или максимален брой мускулно-моторни единици, докато тренираме. Сега ще си поговорим за това как се случва хипертрофията реално, нали, в мускулите и какво казват научните материали, какво е моето мнение по въпроса. И така, ами, на първо място ми се иска да си поговорим за механистичния стрес, на английски mechanical tension. Това е основният стимул, който предизвиква хипертрофия. И как се случва това? Ами, когато ние поравим с някакъв товар, независимо в негативната част на движението, т.е. в ексцентричната или в концентричната, нашето тяло се бори с дадено натоварване. Съответно, нали, когато ние контролираме товара, нашето тяло генерира сила, която дали да контролира скоростта, с която сваляме товара, и после генерира сила, с която ние трябва да повдигнем товара. Докато го прави, се активират сигнални пътища, които мобилизират сателитните клетки. Този процес се нарича механотрансдукция. Как се случва това? Ами, в нашите мускули се намират така наречените механосензори, които отчитат, че конкретният мускул е под натоварване, както и отчитат големината на товара и времето под напрежение. Казвайки това, нали, не искам някой от вас да си помисли, че сензорите разпознават, че 100 кила са 100 кила, не, те разпознават размера на усилието. Съответно, разпознават напрежението, което се случва в мускула, независимо дали в негативната, ексцентрична или в концентрична част. Нали. Оттам, когато се намираме в ексцентрична част, се активират, сега тук съм си записал какво се активира. Много обичам да чета, обаче това са сложни понятия дори и за мене. Така, значи, когато се спускаме движението надолу в ексцентрична част, активираме Mammalian Targeted Rapamycin Pathway или mTOR, а когато вдигаме движението, се активира Mitogen Activated Protein Kinase Pathway или MAPK. Тези две сигнални пътеки са общо взето основните регулатори на скелетно-мускулния растеж. Съответно, когато ние тренираме с тежести в достатъчно голям обем, ние посредством тях стимулираме сателитните клетки да започнат мускулопротеинов синтез. Какво случва след това? Ами, в зоните, в които, нали, нашите мускули са най-слаби, при изпълнение на това движение започва да се изграждат нови саркомери и по този начин
ние увеличаваме сечението на нашите мускули. Съответно, както говорихме в първото видео, можем да увеличаваме по дължина и по напрешен височина. Така че то височината е преходно състояние, зависи от дали как се намираме в 3D пространството. Много е важно да разберем, че основният начин, по който ние можем да стимулираме хипертрофия, е чрез механистичния стрес. Обаче също така е важно да разберем, че механистичният стрес не се ръководи изцяло от това какво слагаме на лоста като размер на товар. Нали, товара, който предизвиква механистичен стрес, не трябва да се разглежда като абсолютна стойност. Например, ако контролираме 60 кг на лежанката с добра техника, добра скорост на повторенията, нито много рязко, нито много бавно, можем да предизвикаме доста по-голям механистичен стрес, ако вместо да лашкаме примерно 80 кг. Да, реално по абсолютна стойност 80 кг са повече, но не и в контекста на това как нашите мускули участват в движението. Така че е добре да си вземете това като бележка, когато правите своята програма. На второ място, това е метаболитната умора. Какво представлява метаболитната умора? Ами, когато ние тренираме с тежести във времето, се получава това явление, което се нарича анаеробна гликолиза или тялото използва мускулния гликоген за енергия. Съответно, на негово място започва да се натрупват метаболити, като лактатна киселина, креатин, фосфорна киселина и други. Съответно, колкото повече метаболити се натрупват, толкова повече ние усещаме напомпване, получава се клетъчно подуване, нали, самото нос се раздува и по този начин също се получава сигнализация за хипертрофия. Как става това? Ами, благодарение на клетъчното подуване, мембраната на клетката се раздува. Тя реално не се поврежда, обаче тялото третира това явление като заплаха. Съответно, започва мобилизация на сателитните клетки с цел отстраняване на тази заплаха. Също така, при метаболитната умора, е добре да се каже, че това е периферна умора. Съответно, нали, част от фибрите спира да действат, активират се други и по този начин имаме пълна активация на мускулните фибри с по-малък товар, но също толкова голям механистичен стрес. Казвам това, защото трите предполагаеми стимули за хипертрофията са взаимосвързани и всеки един е функция на останалите. Нали, когато тренираме с малко по-малки тежести, съкращаваме почивките, ние реализираме механистичен стрес, но също време натрупваме метаболити в мускулите, които ни помагат да увеличаваме размера на механистичния стрес с напредването на серията. Защото освен клетъчно подуване, нали, се получава и тази периферна умора в мускулите, която спомага за това. Третия стимул, който всички батки знаят, това е така наречения muscle damage или мускулни травми. Какво се случва при muscle damage? Ами много просто, когато ние тренираме с тежести, във времето нашите саркомери, те се свиват и раздуват. Като се получава нарушаване на тяхната структура.
тъй като те се лъзгат едни спрямо други. Ще кача е тук снимка да видите какво представлява структурата на саркомерите. И по този начин във времето се получава нарушение на тяхната структура. Съответно, тялото третира това като травма, стартира възпалителен процес, произвеждат се повече левкоцити в тази зона и се мобилизират сателитни клетки. Сега тук е много интересно, защото можем да си кажем, че всички хора казват ключа към хипертрофията е тренировъчния обем. И започва да се говори как повече обем е равно на повече гейнс. Нали това е така? Ами не баш. За съжаление при някой от нас можем да тренираме, да стимулираме хипертрофия, да минем нашия праг на тренировъчен обем, след което да получим толкова голям масъл демидж, че всичките сателитни клетки, които сме активирали, да се впрегнат да възстановяват тези мускулни разкъсвания и съответно резултата да не е това, което очакваме. И затова много често хората казват, при натурални атлети е добре да се тренира по един начин, при хора с инстаграм витамини по друг начин. Защо? Ами защото една от функциите на инстаграм витамините е, че увеличават производството на сателитни клетки в тялото. Съответно, можеш да тренираш повече и да получиш по-добро възстановяване, защото ключът към възстановяването е функцията на сателитните клетки. В тях се изграждат протеините, които увеличават сечението на нашите мускули. Затова аз лично това, което правя, е гледам да не се убивам от тренировъчен обем, за да мога да минимизирам мускулните разкъсвания и да използвам дивидентите на останалите два стимула, доколкото е възможно. Си реч залагам на чистия механистичен стрес и трупването на метаболити в мускулите. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала, да посетите другите социални мрежи и ще се видим в следващото.